Здравейте! Сега ще направим поздрав към Слънцето. Това е динамична йога практика, която цели да загрее тялото и да го подготви за статичните йога пози. Поздрав към Слънцето е много добър инструмент да поддържаме тялото в форма. Профилактика на гръбначния стълб, тонизира много добре целият гръбначен стълб, хубаво хапче и срещу депресия. Само няколко рунда всяка сутрин. Ако си създадем като навик, можем да поддържаме и психическото си състояние стабилно, да сме спокойни, щастливи и тонизирани. Поздрав към Слънцето може да бъде и по-задълбочена йога практика, тъй като всяка една поза, която влиза в поздрав към Слънцето и се изпълнява динамично, може да се съчетава с изпяване на мантра и с фокус на ума в конкретна част от тялото. По този начин тренираме ума да се насочва навътре, към усещане за вътрешното ни пространство, да ставаме все по-сензитивни към процесите, които се случват в това вътрешно пространство на физическо ниво, на емоционално, на ментално. Сега ще направим само движенията и ще загатнем дишането с всяко едно движение. Винаги в прехода от поза към друга поза вдишваме или издишваме и има една позиция, в която задържаме дъха. Всеки рунд от поздрав към Слънцето се състои от два полурунда. Съответно, първия полурунд извършваме с едната половина на тялото, т.е. с единия крак се изтегля назад или напред, а във втория полурунд, съответно, другия крак. Ще започнем като се настаним в предната част на постелката, изправени с ходила на ширина на таза, подравнени пръсти и пети. Хубаво издължаваме гръбнака, гръдния кош изтегля нагоре, таза е леко прибран навътре, така че да усетим гръбнака неутрален. Ръце покрай бедрата. Вдишваме дълбоко и с издишване докосваме длани пред гръден кош. Стремим се продължителността на движение и дишане да е една и съща. Пълен синхрон. С вдишване гръден кош, ръце се изтеглят нагоре, хубаво разтягаме и издишване наклон напред от тазобедрени стави. Длани и ходила в една линия върху земята. С вдишване ляв крак се изнася назад, гръдния кош тегли напред. Хубаво издължаваме. Тук също е вариант да поставите ляво коляно върху земята, таза хубаво да потъне надолу и гръдния кош да изтегли нагоре. Със следващо вдишване дъска. Десен крак до ляв, раменете са над китки, ръцете активно избутват пода, таза е леко прибран навътре, коремни мускули активни. Вдишваме, ако сме задържали по-дълго, и с издишване колене, гърди и брадичка отпускаме надолу. С вдишване кобра, таза прилепва към пода, гръден кош тегли напред и нагоре, докъдето е комфортно, така че раменете да останат отворени назад и изтеглени надолу. Всеки усеща според собственото тяло, доколко да надигне гръдния кош напред и нагоре. При следващо издишване през 4 опорни точки е възможно да минем към куче гледащо надолу. Дланите избутват земята, таза тегли назад и нагоре, гръбнак е издължен. Може да има свиване в коленете, но винаги приоритетно държим гръбнака издължен. С вдишване дясно коляно, бедро към гърди, тежестта минава напред, рамене над китки и отново стъпваме с дясно ходило към длани. Гръден кош тегли напред. Вдишване и издишване ляв крак до 10. Нагоре вдишване, разтягаме и пред гърди докоснати длани, издишване. Приключихме с първи полурунд. Вдишване, ръце покрай бедра, пред гърди, издишване. Нагоре вдишване, разтягаме, наклон напред и издишване. Десен крак назад, вдишване. Отново коляно може върху пода, във въздуха. Задържаме в дъска въздух, ляв крак до десен. И издишване аштанга намаскар, колене, гърди и брадичка на пода. Вдишване кобра. Внимаваме за раменете да остават отворени назад, изтеглени надолу. И издишване към куче гледащо надолу.
Вдишване ляво коляно към гърди. Тежестта минава плавно напред и стъпваме с ходило към длани. И издишване десен крак до ляв. Нагоре вдишване, разтягаме. И пред гърди издишване. И ще направим един цял рух, малко по-бързо. Вдишване, ръце покрай бедра. Пред гърди издишване. Нагоре вдишване. Протягаме. Наклон напред. Издишване. Ляв крак назад. Вдишване. Задържаме в дъска въздух. И издишване, аштанга на маскар, колене, гърди, брадичка. Вдишване, кобра. И издишване към куче, гледащо надолу. С вдишване десен крак стъпва напред. И издишване ляв до десен. Нагоре вдишване, разтягам. И пред гърди докоснати длани издишване. Ръце покрай бедра вдишване. Пред гърди издишване. Нагоре вдишване. Наклон напред издишване. Десен крак назад вдишване. Задържаме в дъска въздух. И издишване аштанга на маскар. Вдишване кобра. И издишване към куче, гледащо надолу. С вдишване ляв крак стъпва напред. И издишване десен до ляв. Нагоре вдишване, разтягаме. И пред гърди издишване. И последен рунд. Вдишване. Пред гърди издишване. Нагоре вдишване. Наклон напред издишване. Ляв крак назад вдишване. Задържаме в дъска въздух. И издишване аштанга на маскар. Вдишване кобра. Издишване към куче, гледащо надолу. Вдишване. Десен крак стъпва напред. И издишване ляв до десен. Нагоре вдишване, разтягаме. И пред гърди издишване. Ръце покрай бедра вдишване. Пред гърди издишване. Нагоре вдишване. Наклон напред издишване. Десен крак назад. Вдишване. Задържаме в дъска въздух. И издишване аштанга на маскар. Вдишване кобра. Издишване към куче, гледащо надолу. С вдишване ляв крак стъпва напред. Издишване десен до ляв. Нагоре вдишване, разтягаме. И пред гърди издишване. Отпускаме ръцете и може да легнете върху постелката за кратка релаксация след динамичната практика. Да почувствате ефекта от нея върху тялото, да огледате мислено как всяка една част от тялото се чувства след динамиката, усещането за лява, дясна половина. Наслаждавайте се на практиката. Благодаря ви за споделеното време.